Аз съм Айхан Фая, фотограф, видеограф и влогър и днес в това видео ще споделя с вас 5 най-популярни браузъра за 2020 година. Браузърите са в този пазар, който е толкова конкурентен. Предполагам, че знаете в момента всеки един от известните браузъри пускат актуализации почти всеки месец. И ако преди месец, 2, 3 или даже година сте си инсталирали Google Chrome и все още твърдите, че тази платформа, този браузър е номер едно за вас, то тогава може би и грешите, понеже в момента има доста по-добри. Нека да отскочим на моя монитор и да ви покажа за какво иде реч. За да получите новата ми електронна книга "Как да станете популярни във Facebook", харесайте този видеоклип, коментирайте го с "Аз искам тази книга" и вашият имейл, абонирайте се за моя канал и натиснете върху камбанката. Започваме с Mozilla Firefox. Работи с операционните системи Windows, Mac, Linux, Android и iOS. Основните плюсове на Mozilla Firefox са, че е невероятно гъвкав, синхронизиране между платформите и добра защита на поверителността. Единственият минус е, че е малко по-бавен от съперниците си. Firefox още отпреди е любим браузър на много хора. Тя може да ви предупреди, ако вашият имейл адрес е включен в известно нарушение на данните. Ако този видеоклип успее да събере 100 лайка и 50 коментара, обещавам да направя клип за 5 платформи, от които можете да изкарвате пари от вкъщи. Блокира всъщност онези досадни изкачащи прозорци за разрешаване на уведомления, блокира проследяването на браузъра, както и преди. Той е безкрайно персонализиран като по отношение на външния си вид, така и в диапазона от разширения, които може да използвате. Миналогодишните промени всъщност драстично подобриха неговата производителност, която започваше да изостава в сравнение с Google Chrome. Основните плюсове са много бърз браузър. Може да запазва сайтове като приложения, т.е. получавате икона на своя десктоп и не е нужно да влизаш в сайта, за да търсиш Google или Facebook, а ти си имаш емотиконка на твоя десктоп като шорткът. Единственият възможен минус, разбира се, това е, че Windows Edge наистина иска той да е браузъра по подразбиране. По-възрастните хора ще запомнят Microsoft като злодея от браузърните войни, които в крайна сметка доведоха до възхода на Firefox и Chrome. Това е браузърът по подразбиране на Windows и има версия за iOS, Android и Mac. Новата версия е значително по-бърза от предшественика си и включва някои полезни функции, възможност за прехвърляне на медии, като вградени видеоклипове, начална страница и е в стил опера и е добър, наистина много добър избор. Има много добавки като менеджери на пароли, рекламни блокери и така нататък. Можете също така да теглите веб страници като приложения, които след това се изпълняват като самостоятелни приложения, без да се налага да стартирате целия браузър. Edge е като Chrome и по визия и по бързина. Google Chrome. Това е възможно най-популярният браузър в целия свят. Но съм сигурен, че и паметта на лаптопът ви или компютърът ви също обича. Chrome е скандален със своите огромни изисквания за оперативна памет и той може често да ви направи проблем, ако нямате достатъчно RAM памет. Новата функция за замразяване на раздели е предназначена да се справи с това, като автоматично замразява фоновите раздели, така че те не използват излишна памет, но Chrome остава доста гладен за памет. Chrome в никакъв случай не е лош браузър, точно обратното, това е брилянтен браузър с превъзходна библиотека от добавки между платформена поддръжка и синхронизация. Отлична функция за автоматично попълване и страхотни инструменти. И не забравяйте за тъмния режим на Chrome, който улеснява сърфирането и не напряга вашите очи. Четвърто място. Opera. Има вградено прокси. Страхотни функции за сигурност. Наистина много приятен, нежен интерфейс. Единственият минус е, че вече няма Opera Turbo. Браузъра Opera може да я познаете в момента, в който я стартирате и за първи път нейният начален екран ви позволява да включите вградения си рекламен блокер, да използвате вграденият си VPN, да включите своя криптопортфейл, да активирате съобщенията в браузъра от страничната лента и да се движите между светли и тъмни режими. Ако сте геймър, вместо това по-скоро погледнете Opera GX. Той е създаден специално за геймъри и разполага с интеграция Twitch и поддръжка на Razer Chroma. Opera е още един браузър базиран на Chromium, така че неговата производителност е бърза и можете да използвате добавки като библиотека на Chrome. Има и лични новини, позволява ви да добавите предпочитаните източници на новини, за да създадете нещо като
електронен вестник. Opera е пълна с полезни функции, но една от любимите ми функции вече няма, а именно Opera Turbo, която компресира интернет данни като изображения, така че нещата да се зареждат по-бързо, вече е достъпна само за мобилните браузъри. Получавате също така удобен режим за пестене на батерията, така че когато изтеглянията ви са бавни, поне не е нужно да се притеснявате, че батерията на лаптопа ви умира. Браузърът Vivaldi. Този браузър ви дава възможността да си подредите всички раздели по ваш вкус, но всички раздели. Основните плюсове са невероятният адаптивен браузър, творчески функции на интерфейса, поддържа разширения за Chrome. Vivaldi е идея на бивши разработчици на Opera и подобно на Opera прави нещата по различен начин от браузърите с големи имена на пазара. В този случай съвсем различно. Vivaldi се занимава с персонализиране и можете да промените почти всичко. От начина на работа на навигацията до това как изглежда потребителският интерфейс. Chromium отново е под повърхността тук, което означава, че можете да използвате повече добавки за Chrome. Но това, което е отгоре, е много различно от другите браузъри, базирани на Chromium. Можете да закачите сайтове към вашата странична лента, да залепите ленти с инструменти, където е подходящо и да коригирате шрифтовете и цветовите схеми на страничките ви. Имате панел за бележки, както и обичайните панели за история и отметки. Също така можете да поставите псевдоними на търсачките, можете да промените начина на работа на разделите. Можете дори да преглеждате историята си в графична форма, за да видите точно колко от времето си сте прекарали в определени сайтове. Браузърът е за енергични потребители, които знаят точно какво искат и как искат да работят. И това беше всичко, приятели. Ако клипът ви е харесал, дайте един палец нагоре, коментирайте клипа. Ако този клип събере 100 лайка и 50 коментара, обещавам да кача 5 платформи, от които можете да печелите пари от вкъщи. Чао, приятели, и до скоро!